Вие сте с утрешния блок на Национална телевизия България 24. Добро утро! Днес говорим за свободата на словото в България, затова и сме поканили господин Мартин Христов, който е изпълнителен директор на Национална телевизия България 24. Здравейте, господин Христов! Здравейте! Поканихме ви да коментирате свободата на словото в България. Има казус с външното министерство на нашата телевизия. Разкажете ни за него. Ние вече близо две седмици се занимаваме с този случай, но накратко за какво става въпрос. На 9 октомври, когато тръгнахме да акредитираме телевизията за отразяването на местните избори и референдума, които ще се проведат на 25-ти в неделя, влязахме да прочетем условията за акредитация в Международния прес-център, който всеки път се ситуира в НДК в зала 3 в София. И там за наше огромно очудване открихме един абзац, който започваше с болдът шрифт. Важно, той все още е там, разбира се, на сайта на Външно министерство, в който се казва, че в зала 3, където ще се проведат пресконференциите на всички политически сили, участващи в изборите, ще бъдат допуснати камерите само на Българска национална телевизия, BTV, Нова и TV7. Съответно реагирахме веднага, не бяхме сигурни дали не става въпрос за някаква грешка. Изпратихме мейл до прес-службата на Външно министерство, които са пряко ангажирани с организирането на Международния прес-център. И оттам получихме следният отговор, който ще го зачита дословно. Това е само две изречения. Уважаеми господин Митакиев, това е нашият главен редактор, и господин Христов. Спазването на определени условия при събития със специален режим на достъп и нужна акредитация, както е в случая, международна практика. Предвид ограничените възможности за разполагане на техника и оборудване, както и съображенията за безопасност, залата за пресконференции, зала 3, ще имат възможност да бъдат допуснати оператори на цитираните телевизии, които са с ефирно излъчване на национално ниво. Благодарим за разбирането. С уважение, Александра Атанасова, дирекция прес-център, Министерство на външните работи на Република България. Така, ние съответно веднага ли отговорихме на този абсурден отговор, без да навлизаме в детайли за това какви закони български и международни нарушаване на такова решение. С надеждата, че госпожа Атанасова, която ни отговорила, нямам представа дали тя взела това решение или не, ще се сети да погледне законите на ние и евентуално да променят решението си. Но така или иначе отговор не получихме по-нататък на нашия мейл. Амбицирахме се да дадем гласност на случая, сезирахме министър-председателя като пряко отговорен за организацията на нормалното протичане на изборите в страната. С официално писмо информирахме и външния министър като пряко отговорен по вертикалната структура за организацията на Международния прес-център, защото негова дирекция го организира. Сезирахме ЦИК, сезирахме Комисията за защита на конкуренцията, сезирахме Съюза на българските журналисти, като до този момент отговори сме получили единствено гостува в телевизията председателката на Съюза на българските журналисти. Тя абсолютно беше категорична по въпроса, че това е решение в абсолютен разрез с всички действащи закони, морални норми и така нататък. От ЦИК получихме отговор. Те не могат да вземат официално становище по въпроса и прехвърлят питането ни по компетенция към Външно министерство. От тях все още няма отговор. Успяхме да влезем в връзка с говорителя на Комисията за защита на конкуренцията. Коментирахме казуса. Според него това не е в тяхната юрисдикция. Единственият така от официалните
органи, които бихме могли да сезираме по случая. Единственият орган, който обърна внимание на сигнала ни, това е госпожа Майя Манолова, новият омбудсман, която беше така добра още в първия си ден в стъпването си на длъжност да коментира случая и да се самосезира, като и тя обеща да се обърне към ЦИК и към Външно министерство, за да изиска обяснение за това решение. Така, това е към момента. Аз бих искал да зачета, защото до сега си говорихме с общи приказки, бих искал да зачета на госпожа Танасова и на всички останали, към които се обърнахме за коментар, които пряко или косвено са свързани с казуса, какви нарушения на кои български закони са извършени, и затова първо само накратко ще ги изборя. Започвам отгоре надолу по важност. Това е Всеобщата декларация за правата на човека на ООН, Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи. България е член на двете организации, ратифицирала те споразумения и страна по тях. От българското законодателство започваме с Конституцията на Република България, минаваме през Закона за радио и телевизия, стигаме и до Закона за защита на конкуренция на държавата. Тези всички закони, нормативни актове са грубо потъпкани с това решение на Външно министерство и на конкретно дирекция Пресцентър. И ние, като една свободна, демократична медия, макар и малка и незначителна все още в очите на властта, сме твърдо решени да се търсим правата. Имаме обещанието и уверението, че от Съюза на българските журналисти, че ще бъдат сезирани всички международни журналистически организации по въпроса. И това вече е направено. Очакваме официалният им отговор. Ще сезираме Еврокомисията, която е пряко отговорна за спазването на Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи. Т.е. тя се занимава с съблюдаването, контролира съблюдаването на тази конвенция от страните членки. И ако необходимо, ще заведем съдебни дела срещу държавата, защото ние сме на мнение, че не може държавата да дава примери за грубо потъпкване на европейското и българско законодателство и в същото време тя да е в позицията да изисква от всички останали в държавата, независимо дали говорим за граждани или юридически или физически лица, спазването на същите тези закони. И сега ще се продължа съвсем, ще се позволя съвсем накратко, просто за всички, които мълчат до този момент. Явно не им е ясно за какво става въпрос, затова ще се позволя да вляза в конкретика. Ще започна с Конституцията на Република България. Член 39 алинея 1 гласи: всеки има право да изразява мнение и да го разпространява чрез слово, писмено или устно, чрез звук, изображение или по друг начин. Алинея 2 гласи: това право не може да се използва за накърняване на правата и доброто име на другого и за призоваване към насилствена промяна на конституционно установения ред, към насърчаване на престъпление, към разпаване на връжда или към насилие над личността. Мисля, че отразяването на едни демократични избори в страната не попада под ударите на този член. Печатът и другите средства, за това е член 40 вече от Конституцията, ли не е първа, печатът и другите средства за масова информация са свободни и не подлежат на цензура. Член 2, много важен, член 40 алинея 2. Спирането и конфискацията на печатно издание или на друг носител на информация се допускат само въз основа на акт на съдебната власт, когато се накърняват добрите нрави или се съдържат призиви за насилствена промяна на конституционно установения ред, за извършване на престъпление или за насилие над личността. Ако в срок от 24 часа не последва конфискация, спирането преустановява дейността си. Член 41. Всеки има право да търси, получава и разпространява информация. Съществуването на това право може да бъде насочено срещу правата и доброто име на другите държави, както и срещу националната сигурност, обществения ред, народното здраве и морала. Алинея 2 на член 41. Гражданите имат право на информация от държавен орган или учреждение по въпроси, които представляват за тях законен интерес, като информацията не е държавна или друга защитена от закона тайна или не засяга чужди права.
ще зачита съвсем набързо и закона за радио за телевизия, член 5, алинея 1. Този закон гарантира независимост на доставчиците на медийни услуги и на тяхната дейност от политическа или икономическа намеса. Член 2. Не се допуска цензурирането на медийни услуги под каквато и да е форма. Член 6. Ще зачита само първите две алинеи. Доставчиците на медийни услуги са обществени и търговски. По смисъл на закона, България 24 е обществена телевизия. Алинея 1 гласи следното. Предоставят за разпространение политическа, икономическа, култура, научно, образователна, друга социално значима информация. Тоест, решението на Външно министерство в лицето на дирекция през служба ни пречи на нас да си вършим работа, казвам най-кратко. И така, последно ще зачета един член от закона за защита на конкуренцията, понеже комисията за защита на конкуренция в лицето на нейния говорител на мнение, че случаят не е в юрисдикцията на комисията за защита на конкуренцията. Закон за защита на конкуренцията, член 2, алинея 2, гласи следното, цитирам дословно. Този закон се прилага по отношение на държавни органи, включително органи на изпълнителната власт и на местното самоуправление, ако изрично или мълчаливо предотвратяват, ограничават, нарушават или могат да предотвратят, ограничат или нарушат конкуренцията в страната. В случая това решение поставя привилегирована позиция 4 медии, изключвам национална телевизия като държава на такава, останалите 3 са частни търговски дружества. И това решение ги поставя привилегирована позиция спрямо всички останали телевизии в страната и им дава предимство пред всички останали в изборната нощ при отразяването на резултатите от протеклите местни избори и референдум в страната и отразяването на пресконференциите на политическите сили, което е може би най-интересното от всичко, което протича през деня и вълнува най-много зрителската аудитория. Искам да се върна на отговора на госпожа Атанасова, единствения, който имаме до момента от страна на Външно министерство, и да го коментирам. Това е само две изречения. Спазването на определени условия при събития със специален режим на достъп и нужна акредитация, както в случая международна практика. Ние не отричаме нуждата от акредитация на медиите, но сме на мнение, че международната практика в никакъв случай, в нито една държава, не противоречи на действащите международни закони, по които съответната държава страна, както и на нейните собствени закони, начало с нейната конституция. Така че само по себе си, това първо изречение от този отговор е абсолютен юридически и смислов нонсенс. Продължавам нататък. Предвид ограничените възможности за разпространение на техника и оборудване, както и съображенията за безопасност, залата за пресконференции, зала 3, ще има възможност да бъдат допуснати оператори на цитирани телевизии, които са с ефирно излъчване на национално ниво. Това е малко по-дълго изречение, затова ще го коментирам час по час. Така, откакто има свободни демократични избори в България вече 25 години, а те са никак не малко на брой, в същата тази зала 3 в НДК се ситуира този пресцентър. Никога до този момент не е имало проблем с мястото, нито с възможностите за включване на техниката на медиите, които искат да отразяват пресконференциите, които се дават в този пресцентър. Така че само по себе си това обяснение предвид ограничените възможности за разполагане на техника и оборудване е пълна глупост, защото няма как зала 3 на НДК да е станала по-малка, отколкото е била до момента. Така, както и от съображение за безопасност в залата, за пресконференции. Закон за радио и телевизия, както и Конституцията, наистина предвижда опции, в които ако има някаква опасност за националната сигурност, безопасността на хората и така нататък, да се предлагат други мерки, нали, да се ограничи свободата на правото на слово, свободата на медиите, да отразяват дадено събитие, но дали случаят е такъв. Значи, първо, не мисля, че госпожа Атанасова или който е взел това решение във външно, е човека, който може да прецени дали има опасност или няма опасност за безопасността в зала 3. Затова си има държавни органи, компетентни, и в такива случаи
се взима решение от тези компетентни органи на базата на анализ, на налична информация и се информират всички мнения, всички медии, прощавайте, за промяна в режима. Такова нещо няма. Нещо повече. Ако има опасност, тя важи за всички. Не може да не важи само за 4 медии, а за всички останали да важи. Значи, ако има опасност и се вземат някакви мерки, те важат за всички. Те не могат да бъдат избирателни. Така. По-нататък, какво има да коментирам повече? За мен, аз искрено се надявам, че тук нещата опират до пълна професионална некомпетентност на един държавен служител, който не трябва да заема поста си, и не става дума за политика спрямо медиите в страната. За съжаление, мълчението на всички, към които сме се обърнали до момента, мен лично да ме кара да започвам да изпитвам съмнения. Искам да използвам възможността и да се обърна към всички колеги журналисти, без значение дали това решение ги касае пряко или не, да си спомнят какви са основните принципи на журналистическата професия, какво е нашето призвание и да ги приканят да застанат зад нас в този конкретен случай, защото това е грубо нарушаване на свободата на словото, а на тази свобода на словото, гарантирана от всички тези закони и международни декларации, които прочетах, се основава нашата професия, и моля за тяхната колегиална подкрепа и да се присъединят към телевизия България 24 по оказването на натиск върху държавните институции. Заявявам абсолютно откровено, че дори след изтичането на след провеждането на изборите и така обезмисленето в кавички на информационния повод за това нещо, ние няма да спрем да се занимаваме с този случай, ще си търсим правата до дупка, както се казва. Защото днес ни казват кои телевизии могат да влязат вътре да снимат. Утре ще ни кажат кои журналисти ще могат да влязат вътре да задават въпроси. В други ден ще ни кажат кои въпроси да се задават. А в един момент може и просто да не дават информацията и да не задължават да я разпространяваме такава, каквато ни е подадена. В заключение искам да кажа, че едно такова решение хвърля сянка и върху самите избори, върху самия референдум, защото този случай грубо потъпка законите на страната, и то от страна на самата държава, нейната държавна администрация, нейната администрация. И на фона на други нарушения, които медиите откриват преди изборите, мога да дам пример, дори ако щете, ето в Стара Загора бюлетините се храняват в склад на частна фирма, което е абсолютно незаконно. И куп други случаи, просто те растат лавинообразно, хвърля сянка върху самото провеждане на изборите и резултатите. И надявам се, господа управляващите, да са наясно, че те носят отговорност за нормалното протичане и отразяване на тези избори, и те носят отговорност за това и след избори. Нямам какво друго да добавя по този казус. Мисля, че резултатите на международните организации, които отчитат свободата на словото и място, което взема България в тези класации, абсолютно доказателство за думите ни. Този случай е един абсолютно конкретен пример за причината защо България взема това място. И аз лично за себе си смятам, че съм патриот, обичам държавата си, но това не означава, че ако се наложи, няма да осъдя държавата си, търсейки правата си. И като гражданин, и като собственик и управител на медия, която си плаща данъците, плаща си държавните такси. А правата и са урязани. Да не говорим, че едно такова решение нарушава и правата на избор на българските граждани, откъде да черпят информация, по какъв начин да бъдат информирани и така нататък. Така нататък. Темата е безкрайна. Просто искам още веднъж да завърша с апел към всички колеги български журналисти, към всички медии. Моля, присъединете се в тази борба. Време е
политиците в България да не правят разлика между големи и малки медии, да не правят разлика между ефирно, кабелно или сателитно разпространение. Между другото, пропуснах, искам да коментираме това, защото тук отговор завършва със следното изречение. Телевизии, които са с ефирно излъчване на национално ниво. Госпожо Атанасова, по официални данни, ефирното излъчване покрива едва 10% от телевизионния пазар в България. Тоест, ако имаме 6 милиона българи, които гледат телевизия в изборната нощ, ефирно едва 600 хиляди души ще гледат отразяването на изборите по ефирен път. За сведение, България, телевизия България 24, към този момент има над 1,5 милиона души покритие. С това искам да завърша.